Здравей, Хриси! Ние сме в разгара на едно изключително волейболно лято. Докъде стигна подготовката за световното първенство? Здравей! В момента се подготвяме усилено за световното. Както знаете, играхме VNL, от които анализирахме грешки, които се случиха по време на мачовете, така че точно на това работим. И ще е много хубаво за това, че ще пътуваме в Китай за този важен турнир, за да може да се адаптираме за световното и по-бързо да се случват нещата. И след това да се впуснем в подготовка за Канада и за нататък другите отбори. Доволна ли си от представянето в VNL? Кои бяха грешките, които направихте? направихте? Разбира се, че можехме да се представим много по-добре. Все пак сме нов отбор. Мога да говоря за себе си, че може би с половината от момичетата не съм играла. Това е един много дълъг процес, 4 месеца не стигат да може да намериш ритъма на игра. Ние сме много различни състезатели, различни поколения. Реално резултатите ще дойдат по-нататък, когато по-дълго време сме заедно. Имахме мачове, които си ги изпуснахме буквално. Било то, защото ни липсваше време да се обиграем, било то, защото някои ситуации не ги разчетохме правилно. Не изпълнихме точно указанията на Зетова и оттам нататък още ми е такова горчиво от някои загуби, но особено от Чехия не искам да коментирам, но там това беше изпуснат мач от наша страна. Играхме срещу Канада, започнахме турнира с Канада и загубихме с 3-2. Сега ни предстои мач на световното първенство с тях. Колко ще е различен и какво очакваш? Може би това ни е на основния съперник, който трябва да победим, за да продължиме. Точно така. Още от сега вече подготвяме Канада. Тони е много сериозно анализирал отбора. Надявам се да успеем да изпълним всички неща, които ни ги е поставил от тази подготовка до матча. Мисля, че една идея ще ни е по-спокойно и ще може да играем по-добре. Все пак това ни беше първи турнир, първи матч в тяхната държава, на техен терен и малко напрежението тогава може би си изигра така роля. Но надявам се сега срещу Канада да покажем съвсем друго лице и да бъдем много по-категорични, защото това за тази година определено виждам, че това ни липсва, категоричността във важни моменти и може би даже смелостта в някои моменти да рискуваме. Колко различен ще е този мач все пак? Ние реално сме по-подготвени, защото все пак вече се срещахме срещу тях. Точно това казах, че ние анализирахме грешките, които допуснахме в VNL, не само срещу Канада и нататък, точно на това работим. Все пак вече минаха около 3-4 месеца, които малко или много се опознахме. Виждам много голямо израстване на много момичета, Мика се справя страхотно. Алекс, Мира, това са момичета, които държат много стабилна игра, баланс, така че се надявам и ние по-опитните да помогнем за спечелването на матча. Каква е реалната ни цел на световното първенство? Доколко може да стигнем? Колко далече? Аз не искам да давам прогнози, защото не ми харесва, тъй като после ще са много разочаровани и всички ще са разочаровани. Тони ни е поставила цел, Канада и Испания трябва да победим и да извлечем максимум от всички други мачове. Вече нататък аз си мечтая за нещо, представям си, но не искам да го споделям, за да не ни пресече котка път. Когато свърши световното първенство, ти откриваш една нова географска дестинация, Русия. Там за първи път ще играеш. Да. Би ли разказала защо реши да избереш тази държава, отбора, който ще отидеш, какъв е? Много дълги години играя в Турция, играла съм и в Италия и ми се щеше нещо различно, тъй като много мои съотборнички са били в Русия, момичета, с които и тази година играх, Елица, Ева Янева, Страшимира Филипова, това са състезатели на много високо ниво, с които винаги сме си коментирали. Те са ми разказвали за Русия, че е много хубаво и че е много интересно и много силно първенството. Искам едно предизвикателство, искам да видя как ще се справя, дали ще успея, дали ще ги блокирам. И в общи линии това е. Любопитно ми е, интересно ми е и искам да видя какво ще се случи. Успех ти пожелавам, всичко най-хубаво. Благодаря ви.